повече коли, отколкото служители на държавната администрация и как Народното събрание закупи нови автомобили на стойност 4,5 милиона. За служебните автомобили се заговори след като Делян Пеевски поиска да отнеме тези на президентската администрация. Това е пълен популизъм. Румен просто трябва да слезе въобще от колите. Малко след това Румен Радев посрещна унгарския президент със своя личен автомобил. Защо те не могат? Защо се возят на бронирани автомобили? Защо се возят на чисто новите бронирани автомобили Пеевски и Борисов? Което накара Делян Пеевски да поиска от Финансовото министерство да отпусне средства за закупуването на нови автомобили на президентската администрация. Междувременно Народното събрание е закупило 70 автомобила на стойност 4,5 милиона с екстри, без да смятаме разходите за поддръжка и гориво. Иначе администрацията на Народното събрание е планирала и да направи ремонт на гаража, за да има къде да се зареждат и електрическите автомобили, но на този етап търгът за изпълнението е спрян. А някои държавни структури имат повече служебни коли, отколкото служители. Автомобилите на държавната администрация, може ли да предположите колко са те общо? 2000, не знам. Общо са 10 000, като 5 от тях са на МВР. Какво мислите за тази цифра? Вероятно са нужни голяма част от тях. От друга страна, виждаме, че президентът там има някаква драма с автомобилите. Като цяло не мисля, че това е най-големия проблем на България. Имаме далеч по-големи проблеми, като с демокрацията и хората, които са на власт в момента. 1000. 5000. Сериозна цифра. Според вас много ли са? Много, прекалено много. Може би 5 или 10 хиляди. Твърде много са. И замърсяват околната среда. Значи лесно е да се каже много, но има държавни администрации, които имат териториални поделения или извършват или правят проверки. Според мен не е толкова въпрос на това колко коли има, а какви са. Защото някои коли са много скъпи, което е неоправдано. Знам, че са много. Те са показателни за една много дълбока морална криза в управлението най-напред, като такова, след това в обществото. Така че колите са набрани като нещо много малко. Но ако можете нещо да направите в този смисъл, да се намалят поне с 50%. Аз мисля, че тази цифра е огромна, че парите от данъците не се разхищават за заплатите, не плащат осигуровки. За едно се возят 24 часа в денонощието, всеки ден в годината, а аз като един човек, който плаща данъци, има работещи фирми, вече имам 3 ревизии да се чудят за какво да се захванат данъчните, да ме глобяват. На работещите хора стоварват много голяма тежест, за да могат те да си крадат парите и безобразно. Знам, че това нещо ще свърши. Надявам се по-скоро.